И, и здравейте хора, аз съм Иво и днеска започваме една нова поредица като обзор на седмицата в българската първа лига. Ще разглеждаме в тази поредица какви мачове е имал през седмицата и как са завършили и как е класирането, как са топ гол майсторите и така нататък. Започваме с първият матч, който завърши така. Монтана срещу Спартак Варна на стадион Огоста в Монтана. В 32-та минута Спартак Варна бяха открили голът. Варненци вече 2 мача подред с победи. А пък в 50-та Монтана изравниха и вече в 58-та с автогол на Михайлов мача стана 1-2. Така и свърши. Спартак Варна победиха Монтана на стадион Огоста и по този начин варненци се връщат във Варна с 3 точки. Един от мачовете на сезона, Левски срещу Лудогорец, много драматичен мач, където завърши 0-0. Лудогорец бяха натискани почти през целият мач от Левски. Имаше и една спорна ситуация в краят на полувремето за Дуспа, но Ердвин Куртулуш беше играл пръв с топката и по този начин нямаше Дуспа за Левски. Този матч така свърши и следва Добруджа срещу Локомотив София. Добруджа продължават с добрите изяви, а пък Локомотив София и те направиха много добър матч. Спас Делев вкарва пореден гол и се превръща, може би, в един от най-старите футболисти в ФБ лига, който постоянно вкарва голове. Добруджа играха убедително на техен терен, а пък Локомотив София се връщат в надежда с 1 точка. Не е много, но по принципно Станислав Генчев иска Европа, но Локомотив София да отидат в първата четвърка трябва само да имат по 3 точки всеки матч. Следващ матч ЦСКА 1948 срещу Локомотив Пловдив. Освен, че Левски Лудогорец матчът беше много напечен, този беше много такъв матч с много голове. Единственият матч от всичките матчове в 9-тият кръг, където имаше много голове. Още в края на първото полувреме ЦСКА 1948 започнаха с гол на Бойчев срещу Локомотив Пловдив и Локомотив Пловдив, въпреки че взеха равенство на Лудогорец, се провалиха тотално в Бистрица. Септември срещу Ботев Пловдив. Ботев Пловдив най-накрая се върнаха към победният път, защото имаха само равенства и загуби, разбира се, като бяха едни от последните, по-точно последните, но пък септември загубиха на техен терен, обаче мача се игра в Надежда, както понеже няма лиценз да се играе на стадиона на Септември. И Септември загубиха с 1-3. Още в 9-та минута започнаха Ботев Пловдив и в 34-та изравниха. По принципно Ботев можеха да бият поне с 4-1, ако Тодор Неделев не беше пропуснал Дуспата.
Славия срещу Берое. Този матч също горе-долу беше напечен. Славия в Овча купел завършиха 0-0 на техен терен, а пък Берое за поредна година доказват, че ще се борят за Европа, както миналата, но миналата не беше много успешна за тях. Славия са пред изпадане. Разбира се, още много рано да се говори за изпадащи, но пък Славия през този сезон се справят ужасно. Арда срещу Черно море. Арда, след като победиха ЦСКА зарад отложеният матч, пак загубиха обаче срещу Черно море. Черно море продължават да се борят и да влезнат на мястото на Локомотив Пловдив, демек в първата четворка, така че Черно море ще се борят като миналата година. Обаче Арда не получиха още в 19-та минута червен картон, така че може би това е причината да загубят. Ето и как завърши последният матч от 9-тият кръг, Ботев Враца срещу ЦСКА. ЦСКА започнаха с гол на Йоанис Изпитал, наистина хубав гол, а пък след това Ботев Враца някъде около последните минути изравниха и така взеха равенство на ЦСКА, които са в слаба форма, но такова е положението. Ето и класирането от долната част. 16 са Септември като последни, на 15 са Славия, на 14 Добруджа, на 13 Ботев Пловдив, 12 са ЦСКА, 11 Арда, 10 Берое и 9 Спартак Варна. Ето и тук вече в горната част на класирането в първа лига. Монтана на 8 място, на 7 Ботев Враца, на 6 Локо София, на 5 Локомотив Пловдив, на 4 Черно море, на 3 Лудогорец, на 2 ЦСКА 1948 и на 1 Левски София. Така изглежда класирането в ФБ лига, но ще видим какво е положението при голмайсторите. Както виждаме, първият е Диало от ЦСКА 1948, който има 6 гола и 1 асистенция. Саидо се нарежда на второ място с 5 гола и 2 асистенции, а Фурие на третото като 5 гола и 0 асистенции. Също Фурие си поделя третото място с Николай Златков, който е вкарал 5 гола и 0 асистенции. Ивайло Чочев на 5 с 4 гола и 1 асистенция. Марин Петков на 5 също си поделя с Ивайло Чочев 4 гола и 1 асистенция, а на 7 се намира бразилецът Кардозо с 4 гола и 0 асистенции от Добруджа. И това е краят на обзор на първа лига и другата седмица пак ще има такъв обзор. Чао!